Следваща спирка – Университетска многопрофилна болница „Света Анна“ Ухо. Университетска многопрофилна болница „Света Анна“ Ухо. Следваща спирка – Университетска многопрофилна болница „Света Анна“. Връзка с транспорт до летище София. Университетска многопрофилна болница „Света Анна“. Връзка с транспорт до летище София. Следваща спирка – София Техпарк. София Техпарк. Следваща спирка – площад на авиацията. Връзка с транспорт до лифт Симеоново, автостанция Гео Милев и Мол Парадайс. Уважаеми пътници, при качване в превозното средство валидирайте вашите превозни документи. Благодарим ви за разбирането и приятно пътуване! Площад на авиацията. Връзка с транспорт до лифт Симеоново, автостанция Гео Милев и Мол Парадайс. Следваща спирка – ЖК Изток. ЖК Изток. Следваща спирка – Хотел Плиска. Връзка с автобусна линия 72. Хотел Плиска, ЖК Западен парк. Хотел Плиска. Връзка с автобусна линия 72. Хотел Плиска, ЖК Западен парк. Следваща спирка – улица Александър Жендов. Връзка с трамвайна линия 20
Депо Искър, метростанция Опалченска. Улица Александър Жендов, връзка с трамвайна линия 20, Депо Искър, метростанция Опалченска. Следваща спирка булевард Пейо Яворов, връзка с автобусна линия 120 и автобусна линия 413. Булевард Пейо Яворов, връзка с автобусна линия номер 120 и автобусна линия номер 413. Следваща спирка Българска телеграфна агенция, връзка с автобусна линия номер 76. Българска телеграфна агенция, връзка с автобусна линия 76. Следваща спирка площад Орлов мост, връзка с метролинии М1, М3 и М4. Transfer here to Metro Lines M1, M3 and M4. Площад Орлов мост, връзка с метролинии М1, М3 и М4. Transfer here to M1 and M3 and M4 metro lines. Следваща спирка Софийски университет Свети Климент Охридски. Софийски университет Свети Климент Охридски. Следваща спирка площад Васил Левски.
площад Васил Левски. Следваща спирка улица Бяло море. Уважаеми пътници, валидирайте вашите превозни документи веднага след качване в превозното средство. Благодарим ви за разбирането и приятно пътуване! Улица Бяло море. Следваща спирка моста Чавдар. Връзка с автобусни линии 78 и 79. Моста Чавдар. Връзка с автобусни линии 78 и 79. Следваща спирка метростанция Хаджи Димитър. Връзка с метролиния М3 Хаджи Димитър Горна баня. Transfer here to M3 Metro Line Хаджи Димитър Горна баня. Метростанция Хаджи Димитър. Връзка с метролиния М3 Хаджи Димитър Горна баня. Transfer here to M3 Metro Line Хаджи Димитър Горна баня. Следваща спирка метростанция Хаджи Димитър. Връзка с метролиния М3 Хаджи Димитър Горна баня. Transfer here to M3 Metro Line Хаджи Димитър Горна баня. Метростанция Хаджи Димитър. Връзка с метролиния М3 Хаджи Димитър Горна баня. Transfer here to Metro Line M3 Хаджи Димитър Горна баня. Следваща спирка улица Васил Кънчев Временна. Улица Васил Кънчев Временна. Следваща спирка стадион Георги Аспарухов. Стадион Георги Аспарухов. Следваща спирка улица Витиния. Връзка
с електробусна линия 100. Пътностроителна техника, квартал Бенковски. Улица Витиня. Връзка с електробусна линия 100. Пътностроителна техника, квартал Бенковски. Следваща спирка ЖК Левски В. ЖК Левски В. Следваща спирка улица Поп Груйо. Уважаеми пътници, валидирайте вашите превозни документи непременно след качване в превозното средство. Благодарим ви за разбирането и приятно пътуване. Улица Поп Груйо. Следваща спирка улица Стоян Доспевски. Улица Стоян Доспевски. Следваща спирка ЖК Левски Г. Връзка с автобусни линии 78 и 120 и тролейбусна линия 1. Крайна спирка. Final stop. ЖК Левски Г. Връзка с автобусни линии 78 и 120 и тролейбусна линия 1. Крайна спирка. Final stop. Моля, напуснете превозното средство. Please leave the vehicle. Следваща спирка ЖК Левски Г. Връзка с автобусни линии 78 и 120 и тролейбусна линия 1. ЖК Левски Г. Връзка с автобусни линии 78 и 120 и тролейбусна линия номер 1. Надявам се да ви е харесало това клипче на маршрутът на тролейбусна линия номер 3. Ако ви е харесало, ударете палеца нагоре и се абонирайте с камбанката за моя канал, за да не изпускате всеки следващи мои видеа. Поздрави от мен и се возете на Софийският градски транспорт. Чао!